С готвенето вече приключихме, продължаваме с яденето. С Стоян ще си говорим за техники за емоционална свобода. Здравей на теб. Не искаше торта, само това да ви кажа. Почерпила съм го като една прилежна домакиня, защото си вегетарианец и се въздържаш от всичко животинско. Абсолютно. Веган се казва като на по-кратко, но да. Така. Добре. Стояне, какво точно представляват тези техники за емоционална свобода? На някои хора това им звучи така в, как да кажа, в сферата на имагинерното. Сега какви са пак тия неща, които ще ни показват, но има нещо много правилно в това, което ти правиш, за да се освободим от негативните емоции. Абсолютно. Първоначално, когато ми показаха първия материал, свързан с техниката за емоционална свобода, моята реакция беше абсолютно същата, както на повечето хора, които за първи път се срещат с нея. Как може няколко потупвания по няколко точки върху лицето, тялото и главата да ме освободи от негативните емоции, при положение, че хората ходят по години при психоаналитик, психиатър, за да пият какви ли не лекарства. Абсолютно. Но наистина техниката действа, уверил съм се лично. През 2009 така се случи, че имах едно преживяване, което много ме дестабилизира. Всъщност, нека да го кажем с точното име. Ти си се страхувал страшно много от духове. Абсолютно. Подариха ми карти, които носят названието ангелски карти с послания. Напълно на шега си зададох въпрос и изтеглих посланието. Наистина, проблема в дадения въпрос съответстваше на заглавието на самата карта. Малко притеснен, но едновременно и с това любопитен, отново изтеглих. Втора карта и отново. Същото. И се събудиха много стари страхове за зли духове, за ангели, за дяволи. Това е всъщност било в твоето детство? Да, това е било в моето детство. И най-вече трябва да предупредя зрителите за това, че всичките наши страхове са придобити от нашето детство по несъзнателен път. Знаеш ли, искам да покажем нещо съвсем конкретно на нашите зрители. Ти казваш, че доста хора неглижират това потупване. Айде да покажем на Злати да престане да яде постоянно от тази торта, да дойде тук го потупаме, за да покажем точно къде. Аз се потупвам непрекъснато. Седни там. Не седни там, не понасям наядани хора с торта. Имам страх от зли жени и лоши водещи. Вау! Да, много се притеснявам някой път. Това като негативна емоция го възприемаш? Да, стресираме. Стресирате по някакъв начин? Да го потупаме, да покажем точките, които трябва да се потупат. Върху теб или върху мен да ги покажа? Аз по принцип върху мен. Акупунктура, чакам скачане. И умейхотерапия. Абсолютно. Да предупредя, че тези точки лежат върху енергийни меридиани. Нашето тяло... Давайте, покажете нещо сега. Първата точка се намира от вътрешната страна на веждата. Тук. Да. Втората е на мястото на пачия крак. Не знам дали се вижда и от коя страна се вижда. Ето, на пачия крак. Третата точка се намира 2 см под ириса, зеницата. Четвъртата точка между носа и горната устна. Петата точка под брадичката в длъбнатината. Другата точка, шестата, се намира отдясно на ключицата. Както е ключицата тук, отляво или отдясно, те са симетрични, така че няма никакъв проблем дали от лявата или колко пъти трябва да бъде потупана всяка една? Минимум 10 пъти е препоръчително. Съвсем лекичко, да не се насеним допълнително. Но важно е честотата, да бъде поне 10 пъти, за да може да се кара този механичен електроимпулс, който да задвижи енергията по тези меридиани. Сами ли се потупваме? Има още две точки, само да допълна. Ръката, ако може да дигне само, 10 см под мишницата и отгоре върха на главата. На фонтанелата или? Не точно, малко по-напред да бъде. Само не разбрахме, сами ли го потупваме? Сами се потупваме. Техниката е изключително лесна и проста и затова повечето хора не я приемат на сериозно. Но какво се случва? Тази негативна емоция изчезва. Нека да обясня, тъй като с малкото време, което разполагаме. Практиката е следната. Първоначално си представяме даден филм в съзнанието си, визуализираме филма, в който участва тази негативна емоция. Било то страх от кучета, да го наречем.
речем. Или от водещи, Или от както водещите. при Златин. Ти си представяш как Мария постоянно ти говори, ти краде тортите, не ти Мачкам ти дава да ядеш. самочувствието. Абсолютно. Чакай, че се разсълвам. Да. Само да не се разплачеш. Трудно е. Трудно е. И при това положение определяме нивото от 0 до 10. Да приемем, че твоето ниво 10. Но това е напълно субективно, тъй като единствено ние ще го оценяваме. Хората масово се притесняват, че ако е 5, ако ме е 6, ако не съм определил точно това, но няма никакво значение. Да. И после какво се случва? След това има една фраза, която си казваме, потупвайки първата основна точка. Казва се карате точката. Тази точка е свързана с психологическия обрат. В момента, в който ние си кажем репликата, тя е въпреки че изпитвам страх от Мария, аз напълно и безрезервно приемам себе си. Примерно. Или страх от кучета. Естествено. Да. По този начин ти показваш, че независимо какво е, ти се приемаш и се обичаш такъв какъвто си. След това, потупайки всяка една точка минимум 10 пъти, ние повтаряме само страхът ми е от Мария и визуализирайки. Тази повтаряща се фраза е с цел ние да останем в настройка с дадения проблем. Ако се потупваме, в същия момент си мисля, тортата е там, как ми се иска да изям тази торта, няма как да се получи, защото самото съзнание не концентрира енергията в дадената мисъл. Повтарям, да повторим. Нямаме време. Нямаме време. Съжалявам. Можем да повторим на финалните надписи нещо да ни покажеш, за да се уверим. Ще продължим този разговор. Мен лично ми е много интересна тази техника, въпреки че трябва да приключим предаването, да знаете, че другата седмица отново сме заедно. Денят отблизо от 10 до 12, а денят отблизо с Мария започва от 11. Ще се видим отново в понеделник. Ако Златин иска да каже нещо за финал, да каже. Въпреки че Мария някой път прекъсва и не ми дава думата, аз ще бъда с вас от понеделник до четвъртък заради вас. Обичам ви. Бъдете здрави и живи. Събота и неделя. Приятно изкарване. Чао. Чао.